Предстои изграждането на железопътна връзка от гара Владимир Павлов до летище Бургас. Негов възложител е държавно предприятие Национална компания Железопътна инфраструктура. Предварителният проект бе представен в община Бургас. Ние от името на администрацията сме удовлетворени, че вече присъстваме на последната фаза на този процес, който стартира, мисля, че повече от 6-7 години бяха първите разговори да съхраним трасето на бившата жп връзка Бургас по море с подготвяне на парцеларен план на отклонение в посока летище Бургас. Ние вече от община Бургас започнахме да изпълняваме отделни детайли по отношение на това трасе, защото в момента започваме и изкопните дейности по подземното преминаване на улица Оден и жп връзката, която предварително с вас съгласувахме, ви одобрихте като трасета, височини, габарити, нивелите на пътя и се радвам, че община Бургас е един активен партнер в този процес. Надявам се на последната фаза по отношение на получаването финансиране по оперативната програма да бъде факт и наистина да създадем едно транспортно съоръжение, което ще облегчи трафика, ще намали шума, стреса, катастрофите, пък и ще е един изцяло екологичен транспорт, спестяващ доста замърсяване в атмосферата на града и града ще получи по-приветлив дългостроен облик и интересен за туризма. Благодаря за много добрата работа между община Бургас и Национална компания за железопътна инфраструктура. Всичките ни усилия са насочени за приключване на тази първоначална фаза на проекта, изготвяне на технически проект ПУП-ове, за да можем да направим една процедура, която да се изберем изпълнител, който да осъществи връзката с летище Бургас и като следващи стъпки да търсим възможности за осъществяване и на последващите етапи развитието на връзка със Слънчев бряг. Благодаря на всички колеги, които работиха усилено, за да можем сега да видим вече приблизително окончателните технически решения. Благодаря още един път. Заданието предвижда изграждането на железопътна връзка от гара Владимир Павлов до летище Бургас, като в по-голямата част от трасето се използва полосата на съществуващата железопътна линия до Сарафово. За отклоняване от полосата на съществуващата линия се предвижда изграждането на разделен пост Сарафово. Новата железопътна линия ще бъде дълга 11 км, еднопътна, електрифицирана, с безнаставов релсов път, което ще осигури намаляване на шумовите нива в градската част. Стойността на договора за проектиране, технически спецификации за строителство и изготвяне на ПУП е 2 млн. 495 хил. Лева без ДДС.